Уважаеми зрители, здравейте! Минути след мача ЦСКА Монтана. Мисля, че среща, за която няма кой знае какво да коментираме с колегата Васил Костов. Резюме матч. Монтана в последните матчове показа като цяло подобрена игра. На някои пъти загуби нещастно, но в случая нямаше шанс срещу домакините, които доминираха пред целия терен, пред целия матч. И няма кой знае какво да се добави. Може би най-резултата победа на ЦСКА в този шампионат. Не съм сигурен, не съм правил статистика. И вече се чакат останалите срещи, които са значително по-важни. И са три точки към актива. След малко нестабилните игри в последно време, най-вече в шампионата, отбора на Любопене се върна към пътя на победата. Няма какво да се каже повече. Напълно резонен матч в стила на традициите на червения клуб. И колко традиции? Аз казах в стила на традициите на червения клуб. Не знам какво се чути. Мисля, че казах това, което го казах е правилно. Не знам дали имаш някакви забележки, но... Имам големи забележки, ама това ти имам... Ами хубаво, че имаш големи забележки, но това си е твой проблем. В крайна сметка е толкова за този матч. Играете след бойни минути с Локо Пловдив, така че се концентрирай на там. Защото Локо Пловдив не е Монтана. И мястото, което в момента вземате като слабен футболен отбор с големи сини традиции, не е това, което трябва да вземете. Не мога отива на риски да бъде на 9-то място, но сте на 9-то. Като... Толкова за мача ЦСКА Монтана, предлагам ти да приключим, няма какво да коментираме толкова този матч. Мисля, че другия матч е по-интересен. И може би само за финал, като каза Левски, следващия матч на ЦСКА – София, именно с Левски, някакви изводи, могат ли да се направят от този матч? Не, сериозно е. Не сериозно. Да, тези матчи, без значение дали признаваш за вечно дерби или не, имат съвсем друг заряд и това е съвсем друга мотивацията на двата отбора, така че там е непредсказуемо. И няма как да говорим за вечно дерби срещу отбор, който е на 5 години. Не е сериозно. Според тебе няма. Не е сериозно. Не е сериозно. Не е сериозно според теб. И едва ли е толкова важно в момента? Има ли терен, няма ли терен, не знам колко години е бил този клуб. Не бе, изобщо не ми е важно, просто Камчин, защото ме пита Камчин, няма как да го призная за вечно дерби. Това не е. Прекрасно, но не е необходимо да го признаеш. В крайна сметка всеки се решава за себе си. Точно така. Добре, айде се чуем след следващия матч. За сега до тук. Окей, добре. Чао за сега.